на ЦСКА. Имал и много срещи с сините в юношеските години. Начало на срещата от осми на финалите в Сезам Купа на България. Левски срещу Витоша Бистрица на стадион Георги Аспарухов. Притеснявам бе от Кирил Янакиев. Сега възможност за Радослав Кирилов вече на крилото. Прави най-любимото си Ради Кирилов. Влиза навътре към Сула. Още едно подаване. Удар към вратата и пропуск на Марин Петков. Рикошет се получи в тази ситуация. В 10-та минута Левски бе много близо до откриването на резултата на удара на Марин Петков. Бе може би точен, но с рикошет в кръка на защитник на Витоша Бистрица. Но уверено отиграване на Джулио Чарлов. Още едно центриране. Удар на Борислав Орпанов. Греда. А след това играч на Витоша Бистрица си отбеляза автогол. Попадението е зачетено. Още в реално време се видя, че топката премина гол линията на Калуян Петков. Добре насочи топката Борислав Орпанов към вратата на Витоша. След това последва спасяване от Калуян Петков и Греда. Централният защитник Румен Гьонов обаче, мисля, че е човека, който прати топката в собствената си врата. Ето тук в опит да изчисти може би в корнер или да спре топката, не съм много сигурен, но в крайна сметка да, Гьонов е човека, който протегна крак с идеята да не може Орпанов да направи добавка, но миналия и през Локомотив, Горна Оряховица, Царско село и Марек Румен Гьонов прати топката в вратата си, за да може Левски да открие резултата. Това Крамборас. Много хубава комбинация, преминала и през Мазир Сула. Борислав Орпанов обаче не успя да засече този пас по земя от страна на Марин Петков. Корнер за Левски, иначе подаване с едно докосване, което даде необходимата острота на атаката. Радослав го сезон, след като премина в Левски. Центриране с глава, още един удар в гредата и пак от статично положение. Левски успява да притесни още веднъж. Много хубава гледна точка и удар с глава. Не съм сигурен дали отново за последно играч на Витоша Бистрица не игра с топката. Игра в миналата среща на сините за купата. Сега Радослав Кирилов има възможност да отбележи попадение. То обаче е отменено. Добре бе изведен Ради Кирилов. Успя да надбяга защитата на Витоша Бистрица. Много тънка ситуация. Със сигурност да разполага с необходимото пространство. Лима видя Радослав Кирилов, който пуска по земя. Удар на Крамборас. Получи се рикошет и корнер ще бъде това. Слави Паскалев с точен, много премерен шпагат, който да блокира удара на Крамборас. Иначе атаката на Левски изглеждаше много обещаваща и подаването на Радослав Кирилов в наказателното поле към Борас или Борислав Орпанов, който стигне първи до топката общо взето. До наказателното поле на Левски. На Крамборас. Центриране. Възможност за сините и пак не бе пратена топката веднага към вратата. Стигна се до удар. Борислав Орпанов, за да потърси Радослав Кирилов. Шут на Ради Кирилов над вратата. Още един пропуск на Левски. Хубав финт на Радослав Кирилов. Можем да кажем любимото. Още един шанс за Радослав Кирилов по фланга. Комбинира се с Крамборас. Той връща към Радослав Кирилов. Шут на Кирилов и това вече е гол в вратата на Витоша. Ради Кирилов бележи за 2-0 в 52-та минута. Отново обаче има футболист на Левски, който лежи на тревата. Привържениците на сините са доволни, че падна второ попадение. Никола Серафимов обаче е с проблем и отново може би ще се отвори работа
за медицински екип на Търдин е с проблема, моля да ми извините. При отбелязването на гол обаче отново се видя, че когато Левски комбинира наскоро с едно докосване, с необходимата идея, нещата за сините много добре се получават. Феновете, те обаче ще искат подобно нещо да бъде правено доста по-често. Сега отново имаше опит за нещо подобно. Карл Фабиен, ето как комбинира. Добро двойно подаване. След това и паса за Акрам Бораз бе хубав. Неговия удар с левия крак също с необходимата сила. Точността бе на сантиметри. Иначе щяхме да видим доста хубаво попадение при всички положения. Марин Петков за Радослав Кирилов. Шанс за Левски. Марин Петков и 3-0. Асистенция на Гашпер Търдин и Марин Петков кара един от лесните си голове с синята фанелка от 2 метра на празна почти врата в 65-та минута. Юношата на Левски направи резултата 3-0 в полза на сините. Ясно, че Левски ще продължи напред за купата с това развитие на двубоя. Не се стигна до така наречената сензация. Джулио Чарлов изгуби топката. Марин Петков с едно докосване за Търдин. И оттам нещата вече нямаше как да получат друг развой на събитията, освен попадение. Даде знак на своите съотборници и директно праща топката в наказателното поле. Удар с глава на Рупанов. Още веднъж обаче грандиозно за тях, особено за Рилдо, който сега между другото отне топката и подава за Рупанов, който подава за Охене и гол няма. Левски прави много сериозни пропуски пред вратата на Витоша Бистрица. Тук на 3 пъти Левски можеше да отбележи. Рупанов отново предпочете да подава тук, а не да се разпише. Рилдо добре отне. Подаде на Рупанов, който, виждайки приближаващия се вратар, може би, се отказа да шутира от корнера. Гьонов с опит за нещо много интересно от много далеч, което води до контратака за Левски. Дали това ще бъде четвърто попадение в вратата на Витоша Бистрица. Удар, който е още един невероятен пропуск на Рилдо Фило. Какво трябва да направи Рилдо Фило, за да вкара гол за Левски? Е много интересен въпрос. Да, реакцията на феновете е показателна. Тази иронична усмивка показва колко много нерви е създал Рилдо Фило на феновете на сините. Абсолютно цялото време на света имаше Рилдо Фило, за да види къде е вратаря на Витоша, да го преодолее, да го залъже с този фин инструкции от Хулио Веласкес. Докато ние гледаме отново към пробива. Карл Фабиен, центриране към Рупанов. Още една греда за Левски. Четвърта греда в двубоя. Днес топката е решила да не влиза след удари на Боби Рупанов. Иначе центрирането от фланга бе добро. Абсолютно никакъв шанс за нито един друг футболист в наказателен поглед показа ветерана. След това обаче комбинацията на Витоша не се получи. И това е всичко в този двубой за тази година от Левски и Витоша Бистрица. Сините продължават напред след успех с 3-0. Гьонов си отбеляза автогол. Радослав Кирилов кара за 2-0 в 50.